Политика стои зад вчерашната агресия в Самоков. Така мислят и в други ромски махали в страната. Велина Сашева се разходи днес без полиция, но с придружител от общността. Какво беше отношението към нашия екип днес? Велина, здравей! Здравейте от столичния квартал Христо Ботев, където населението е смесено, но преобладават ромите. Единственото, което те искаха да знаят от нас по-рано днес, беше какво точно снимаме. Въпреки че вчера колегите ни не бяха добре посрещнати в Самоков, от Комисията за защита от дискриминация обясниха, че няма нито един човек оплакал се, че не е бил допускан в ромско гето. През последната година сигналите за етническа дискриминация са се увеличили. От началото на тази те са 78, повечето от тях са от роми. Изборно време, изборни отношения. Ромите са спокойни там, където не се опитват да купят гласа им. Искате да проверите дали ще ви бият тук? Няма да ви бият. Защото по-далеч от депутатите. Колко сме по-далеч, толкова сме по-възпитани. Разхождани в квартала Деница, позната за ромите, защото постоянно идва на гости при сестра си. В тази къща също живеят три по-малки дечица. Здрасти, как си бе? А за местните е важно да знаят кой си и защо идваш. За кака Деница идват? Деница е дипломиран икономист на 30 години, от 8 работи във външното министерство. Отговаря за правата на човека. Отрича на хората да им трябва полиция, за да стигнат до ромите. Ние не сме някакви животни, които, на които махалите трябва да се ограждат с бодлива тел. Напротив, ние сме българи. Ние сме част от тази държава. Докато човек не ги обижда и не ги напляска, той да му посегне с ръка, те няма да му отвръщат. Сбъркана ни е политиката на приобщаване, обясняват експертите. По думите им, екипа ни вчера е дошъл в момент преди изборна сделка. Лош момент за камери, не за българи. Проблема не е проблем на гето. Това е проблем на политическа корупция в изборния процес. Демокрацията не дискриминира българите, уверени са от Комисията за защита от дискриминация. По думите им, от ромите няма оплакали се, а тревогите на малцинствата са за трудовите им права и образованието. В самоковския казус разделение нямало. Няма дискриминационен елемент в цялата тази история, защото всеки български гражданин по принцип може да бъде избиран, може да избира. Друг е въпросът политическите партии какви хора предлагат. На партийните предложения и миналото им са ядосани и далечните на Самоков роми. Хванали го с толкова пресъдия, с толкова и го пускат и другия лапнал парите, дали следовател, дали прокурор. Всички са лапачи, всички учени хора лапат много. Бедните лапат много, мухите ходят за железо да съберат, ама как да не ме обижда всичко това, което виждам. Всека цигания, казвам така, където има беднотия, ще има и цигания. Където има цигания, ще има и мръсотия. Ромите от махалите извън Самоков и експертите имат до някъде общо заключение. Където има купуване на гласове, има и бесове. Ромите, с които се срещнахме днес, въпреки че критикуват тези в Самоков, се извиниха от тяхно име, защото са от един етнос. Държат обаче на тезата, че случката вчера е инцидент, а не практика, още по-малко етническа. Велина, благодарим за тази информация. Велина Сашева. Темата продължава и утре в Здравей България, както и на сайта ни novanews.bg.